Реклама. Строителни борси Антас. Печат за майсторско свидетелство. Стенни и покривни сандвич панели. Винаги на склад. Елтела Марина. Нагъване на място до 8 метра. Алуминиева и немска 5-камерна ПВЦ до грама. Всички видове материали за строителството. Дървен материал, гръцки керамиди, гипсокартон Кнал. Осигурен транспорт до всяка точка. Строителни борси Антас. Работят за вас от понеделник до събота от 8 часа сутринта. Шумен 833 168. Разград 662 098. Търговище 693 32 и Велики Преслав 44409. Антас. Печат за майсторско свидетелство. Фирма Крисал 97, град Каспичан, изкупува маслодаен слънчоглед реколта 2012 година. Извършва съхранение на слънчоглед за период определен с клиента за последващо изкупуване на слънчогледа. Цени от договаряне. За контакти град Каспичан, улица Никола Вапцаров, номер 27. 6011, код 05320. 0885 258 390. Реклама. Телефон 855 121. Радиошумен.бнр.бг. За събитието от деня. Радиошумен.бнр.бг. Актуалните новини. Радиошумен.бнр.бг. Обновяване на всеки 10 минути. Радиошумен.бнр.бг. Място за вашата реклама. Радиошумен.бнр.бг. Сайта